Питка Румена съзира и очудено се спира. Каква прекрасна пита! Ей, сега ще я опитам, че от 3 дни не съм яла и от глад трепеня цяла. Песничката я замая, която започна да пее питчицата. Аз съм питка житина, в хумбаро месена, от ножби остъркана, печката е опечена, от баба и дядо избягах, от вълчо и зайо избягах, да го видя свят голям, на тепли мето ще се дам. Меца лежи мечтае и казала: Ей си ти каквото знаеш, ще те хапна. Но и накрая. Ала питката хитруша се огледа и услуша, заобиколи я леко и търкуна се далеко. А насреща и тогава гладна лиса се задава. Питка Румена съзира и очудено се спира. Най-учтиво поздравява. Добър ден, къде направа? Не довиждам майсичите, камък ли си или пита? Питката вежлива също с песничката й отвръща. Аз съм питка житена, в хумбаро месена, чакай. О, вече много остарях. Песничката ти е прекрасна, не да чувам много ясна. Как ми изпейнала, моля писичко ела. Знаем ли се опашата, майсторка е на лъжата, ала питката не знае и умът й се замая. На моцуната на лиса доверчиво се хорбиса, примижа с очи за смяна и със сладък глас подхвана. Аз съм питка житена, в хумбаро месена, чакай. Нито думичка да ти разправи. Как ми изпейнала, моля писичко ела. Питчицата доверчива, пълна писичко отива и от езика на лиса на песничката си подхвана. Аз съм питка. Но умницата голяма беше тук, а пък я няма. Какво ли стана? Просто лапна я лисана и засмя се тя тогава. Тая питка вироглава, нито беше хубавица, нито някаква умница, и не беше изкусна тя, обаче беше много вкусна. Аплодисменти за малките театрали към общински деца.